Следващия презентатор е още един от организаторите, Рене Бекман. Той е от Холандия, но живее тук в България вече от 8 години. Художник, преподава в Националната художествена академия и Роботев. Неговата тема How to resist change. Рене. Това препокрива част от първия слайд. Да, казвам се Рене Бекман, холандец съм, живея тук от 8 години, но бях тук за първи път 95-та година, декември месец. През последните няколко години все по-често и в чужбина, и тук ме питат, променя ли се нещо? Има ли някаква подобрение в България? Да, променя се нещо, но понякога искаме, понякога не искаме и пак се променят нещата. Понякога твърде много не искаме. Събрал съм за днес всичките стъпки, всичките причини, които използваме, които съм чул през последните 15 години, защо не искаме да променим нещо. Защо не искаме нещо ново. Затова, based on a real story. Да, голямото аз съм против. Получавам почти всеки ден някаква кауза по Фейсбук, покана да си против еди какво си. Няма защо, няма аргумент, няма обяснение защо сме против, просто сме против, защото сме против. Това не е възможно. Това не е възможно не защото не е възможно, но не е възможно, защото човека, който го казва, няма да те подкрепи. Ти си луд. Да, ама прекалено хубаво е да си луд. Нормалните не променят нещата. Какво ще кажат другите? Ами другите, това са нормалните. Това не се промени тук. Може би тук има прекалено много нормални хора. Ти даваш стъпки. Как да махнем нормалните? Не се занимавай с нормалните. Има ли смисъл да махнем нормалните? Да добавим луди, може би. Опасно е. Ами, хубаво е да е опасно. Не е интересно, ако не е опасно. Че е скучно. Това опасно е за нормалните всъщност. Да, опасно е за нормалните. Законът не го позволява. Това е типично за администрация. Аз никога не съм чел закон, който разрешава нещо. Не знам кои закони течете, ама те винаги имат бекъп план, план Б. Ако закона не го разрешава, има подзаконов акт, който забранява това, което закона не позволява. Нека ви скорах нещо за това. Ще има много повече работа. Ами, не, няма да има повече работа, но ще има друга работа. Това ни боли. Това е проблем. Да. Не е сигурно, че новото е по-добре от старото. Ами, ако старото е счупано, можем да пробваме с ново. Не познавам някой, който е направил нещо, което е ново. Иначе нямаше да е ново. Шестия вид. Ново е. Как да дадем, нали, success rate? Как да... Откъде да извадим тези неща? Но има едно, което би абсолютно всичко. Всички тези if all else fails. Ако всичко това не работи, ако всичко това не става и пак искаш да спреш промяната към нещо ново, към нещо друго, има само едно нещо, което
винаги работи. Да е много дълъг. Много ви благодаря за вниманието.